Здравейте, светли души! Защо сбъдваме страховете си, а не мечтите си? Здравейте! Казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да подобряват различни сфери от живота си, освобождавайки страховете и пречките по пътя. Страхът е ниска вибрация. Нашите мечти са висока вибрация. Няма как да сбъднем мечтите си. По-лесно е да сбъднем страховете си. Защо? Защото сме в ниската вибрация на очакванията, в ниската вибрация на изискванията, в ниската вибрация на контрола. Това всичко е долу до страха, не е горе, където е вибрацията на радостта, на щастието, на благодарността, на изобилието, където всъщност са и нашите мечти. Единственият начин да сбъднете мечтите си е като освободите страха, който пречи да стигнете до тях. Ако си представим, че мечтите са на 10-ти етаж, а нашия страх е на първи етаж и трябва да минем през този първи етаж, за да се качим на 10-тия и няма асансьор в тази сграда, то помислете, не е ли по-добре да изчистим страха и с лекота да се качим до мечтите си? А ако сте готови да се освободите от страховете, потърсете ме. Една единствена сесия ви е необходима за какъвто и да е страх. Изчистваме надълбоко на всички нива: майчин род, бащин род, детството, предишен живот, ниво душа, и вие вече се радвате на божествена свобода. Щастлива вечер и ако желаете да работим заедно, пишете ми на лично съобщение.